когато пазаруваш в супермаркета и всички продукти на щанда са пакетирани в еднократни опаковки, нямаш друг избор, освен да отнесеш вкъщи купища пластмаса. Представи си само, ако можехме да взимаме покупките си в съдове за многократна употреба, а след това да връщаме празните опаковки, за да бъдат измити и напълнени отново. Време е да изберем кръговата пред линейната икономика. Заедно можем да постигнем тази промяна, като настояваме да бъде въведена система за многократна употреба. Подпиши петицията на сайта wechooserius.org, за да поемат корпорациите и политическите лидери своята отговорност. Да действаме още сега!